Дай ги тя плодове, бе. Ари, бе. И майка му шиба, бе. Ари, дай ги тя плодове, шиба, esta майка шиба, бе. Мичо, буклук, стига въртя машинки. Някакво да ядем. Децата някакво да ядат. Децата ги продади. Продади силикона в циците ми. И тъли срам, бе. Виж на какво мяташ. Трябва върта. Дай тия плодове! Казината. Е така, в случая по-скоро е казината в България, нали, това видео, защото да я знам, защото там в България сме толкова прости. Е така, казината са най-добрият приятел, ама е най-лошия на българина. Знае ли сте как навсякъде има казина? В смисъл, навсякъде се промотират казина. Буквално на някои места има повече казина, брат, колкото има училища. И аз дай графика вида за училище, какво правите, бе? Ето тази графика ми за училище. Аха! Ей, буклук! Аз на твоите години имах 7 часа въртене на машинки. Ти виж на какво мяваш. Аз виж какво съм постигнал. Там изплащаме кредитите, там си плащаме ипотеката, а ти 5 часа въртене. Няма как да стане така. Отива една да въртиш машинки, буклук. Винаги обаче, промотирането на казиното са някакви реклами и така нататък. И от хора, които не очакваме, че се случи. Е така, не знам дали помните как Димитър Бербатов просто на абитюрентите им викаше като олигофрен, нали? Защо си извън колата? Хайде, Бербо! Защо си извън колата? Защо си извън колата? Изведнъж някакси какво се случи и той реши да почне да промотира казино. Всъщност то май са спортни залози, ама то е едно и също. What the fuck, брат? Христо Стоичков е ясен на всички. Проблемът е, че Христо Стоичков промотира казино и магазин за храна. What the fuck, брат? Тази темица в Курфланд. Промоция пържени пишки. От 5 лева на 10. Също да не забравиш в неделя специалната промоция на конски вибратори. Купи един на цената на 3. Стана ли? И топ са получи, бачо. Аре, преувлече се сега за казиното, че трябва да снимаме. Баго, всичко в един ден ли ще го снимаме, човек? Аре, стига. Тази сцена снимахме 3 часа, писнаме на уя вече. Аре, не се оплаквай. Нали получаваш бонуси в Kaufland 300 лева за храна, бе, уй. Хубаво, аре, какво се прави? Чикия бет. Единствено за мъже. С големи топки и с огромни ерекции. Преди време така имаше, то сигурно и все още всъщност го има, един билборд с един комар, бате. Така, няма как да не сте го виждали, един комар, бате, нацепен такъв някакъв, си му се пръснат мускулите, човек. В фитнеса отива блъска по 20 часа на ден. Такъв Конор Макгрегор да му яде кура, брат. Буквално го сменяха, защото беше някакъв нацепен комар, после хипер комар и някакви такива, брат, нали? И все билборди на казина, те са някакви такива супер подозрителни, брат. Или са някакви такива, или са някакви такива мацки, брат, дето ако може да си покажат путката, ще е по-лесно, нали, да привлекат внимание. Защо е така от FBet или там WinBet, просто що не напуснат Христичко е така, лате по прашки, така го видим, нали? Какво ще привлече малко внимание, ще е по-интересно, ще е мим. Нали, ето вижте каква умна мисъл, брат, мен трябва да ме вземат за реклами, така, просто вижте колко съм умен. А казината във филмите някак си ги изкарват супер яките, брат. Някакво виждаш такъв боса на мафията, той по цял ден върти казино, брат, и то от това е станал богат, той друго не е правил през живота си. Той по цял ден, брат, е такъв върти машинки и става богат. И всички в Лас Вегас, като въртат машинки, са някакви такива с костюма, с жената, най-богатите, брат, диамантен пръстен от Дуба Ди, брат, не да знам. И някакви най-умните човек, те знаят как работи. Виждали сте някакъв такъв прошляк, брат, отива върти казино в някакъв такъв супер як филм. То пройма, ама повечето пъти са някакви супер готините хора. И отиваш, брат, в Люлин и всички хора са някакви бъти олигофрените, брат. Няма никой, който да влезе с костюм такъв някакъв и да върти казино. Това няма как се случи. Да повъртиме малко, бе, бате, не съм въртел така никога през живота си. Тук изглежда, какъв е то тук, бе, бате, на земята? Здравейте, господин, искате да ви заведа при машините? Не, чакай, какъв е то пич на земята, брат? Какво и стои? Влизам тук първото, виждам то пъх. Какъв е то пич, брат, на земята? О, този ли? Леле, бях забрал. Това е Митю. Наш редовен клиент. Наистина, много е добър. По цял ден върти, поне по 8 часа на ден. Също даде своя бъбрек, продаде децата си, жена му го напусна и не се прибирал в тях, просто защото вече няма дом. Няма как да изплати както и сметките си, а ние просто го издържаме, защото наистина ни е редовен клиент. Буквално ни носи късмет. Оставете, че няма един бъбрек, както и няма зъби,
Но предполагам, това е на късмет. Искате ли се пак да ви заведа при машинките? Да, надявам се клипа да ви е харесал, хора. Този клип беше малко по-кратък, защото не знам, мисля, този път просто исках да наблегна повече на скетчовете, както виждате. Постарах много за тях, yes! Защо не са ми отнели по 5 минути всичките, ама се тая. Нямаше клипове 2 седмици. Защото пак бяхме в малко болница, yes! Съм го се едно си флексвам локъра в Fortnite, брат. Да знам там с всичките ми juicy скинове. Това нямаше клипове, нали? Иначе щеше най-вероятно да има 2 клипа до сега с някакви други прости, ама нямаше как да направя. Смисъл, ако искате, да я знам. Ако следващия път случи нещо такова, може да правим някакви шортове, да ви приказвам някакви прости, ама аз нямам много желание с една ръка да правя клипове, които едва ще ги обработя от телефона. Така че, по-добре не. Да, надявам се клипа да ви е харесал, нали? Ако искате още клипове, може просто този клип да го прасните от лайкове, да му и бете майката на камбаната. Също ако искате, нали, да подкрепите още повече, може да се абонирате за този канал. Може да напишете някой коментар, нали, и така нататък, да. И да, смисъл, това е. Ай, чао!